Сега ще ви покажа как да си изтеглите и настроите приложението. Влизаме в моя случай в App Store, пишем Toll Tracker и натискаме бутона за тегляне. Попадаме на екрана, в който трябва да си изберем език. В нашия случай избираме български. Тук имаме условия за ползване, лек автомобил, предупреждение за наближаване на нискоемисионни зони. Нуждаем се от вашето позволение. Трябва ни достъп до локацията на устройството ви и позволение за изпращане на известия. Защото без тези позволения приложението не може да работи правилно, не може да разбере къде се намираме и не може да ни извести, ако влизаме, превишаваме или излизаме от отсечка с засичане на средна скорост. И сега попадаме на основния изглед, който има в приложението. Тук имаме текуща средна скорост, която в нашия случай я няма. Можем да разгледаме отсечките, които засичат средна скорост в цяла България. Отиваме на опции. Тук може да видим информация за нашия акаунт, за абонамента, който имаме и най-важното настройки на известия. Тук имаме няколко вида настройки. Първата е време между предупреждения, което означава, че ако се намираме в отсечка за средна скорост и сме превишили допустимия лимит, през 20 секунди в случая получаваме гласово съобщение, че превишаваме средната скорост. Следващата опция е необходимо превишение за предупреждение. Необходим прогрес по отсечката преди първо предупреждение. Тук имаме вид на известията. Избираме винаги, за да може да получаваме и визуални нотификации, и гласови. Известия при влизане в отсечка с средна скорост също включено, за да може да знаем кога влизаме в такива отсечки. Известия при излизане от отсечка за средна скорост също доста полезно и включено. Тук имаме напомняне в отсечка за средна скорост. Също много важно. Тук на дъното имаме предупреждаване с звук. Тук трябва да е отметнато. Имаме пусни тестово известие. Натискаме го. Внимание! Превишавате средната скорост. Трябва да чуем това известие. Ако не го чуваме, това означава, че телефона ни може да е намален. Можем да го усилим, да го нагласим, да тестваме пак и да бъдем сигурни, че ще имаме информация и известие, което ще ни даде възможност да разберем сме влезли, превишаваме скорост или излизаме от отсечка за средна скорост.